официалния профил на фондацията си Ди Каприо призовава за спасението на вековните гори в Пирен и опазването на околната среда. Актьорът настоява премиерът Бойко Борисов да вземе мерки за решаване на казуса, а у нас кабинетът реши. И през настоящия зимен сезон втори кабинков лифт в Банско няма да има. За строежа му е нужна промяна в концесионния договор, момент, който се превърна в ябълката на раздора между природозащитници и жители на планинския курорт. Цялото това нещо е един невероятен икономически подарък за концесионера, защото на квадратен метър цената ще бъде 6 стотинки на тази концесионна площ. Нямате публични мотиви, само някакви... Може ли да не ме прекъсвате, госпожо? Нека да водим телевизионен диалог. 6 стотинки. Защо вместо да включат втория лифт в решението и да престанат да спекулират със строителството на нови ски писти? Оценка на въздействие върху околната среда, когато се направи на конкретен инвестиционен проект, съответно, може да се каже дали да е една, дали да се подмени сегашната, дали да има втора. Според решението на Министерски съвет, в буферната зона, в която има изградена антилавинна система, строителство не може и няма да има. Природозащитници контрират, че настоящият лифт е сезонно съоръжение. Това, което трябва да се направи, този лифт да бъде изключен от концесията и да стане спортно съоръжено обслужваща парка по принцип. Моля ви, това са абсолютно... Четирите сезона на годината, защото в момента той се използва само като спортно съоръжение, само по време на ски сезона. Този казус ще има развитието както магистрала Струма. Аз остарях с тая магистрала покрай екологичните оценки. 2000-та година бях експерт в министерство, когато стартираха процедурите. 20 години в резултат на всякакви възможни протести от страна на господин Ковачев и още няколко човека, ние нямаме магистрала. Публичен дебат относно екологичната оценка и икономическата полза от строежа на втори лифт е единственото, което обединява природозащитници и власти имащи. Спорът, въжени линии или кабинков лифт продължава да буни духовете в началото на поредния зимен сезон у нас.